От много години хората превземат крайбрежните територии, основават градове или курорти. Често градят, без много да мислят за последствията върху природата и презастрояването се превръща в болка на нашето съвремие. Има и интелигентни начини да се живее в хармония с околната среда. Когато балансът с природата е съхранен, когато курортът елегантно се вписва в пейзажа и го допълва, такова място сякаш по магия привлича туристите, които обичат спокойствието край морския бряг. Познавачите казват, че северното българско Черноморие печели пред юга, ако човек предпочита пейзажите, които извайват дивата природа. С стръмните си скалисти брегове, с дивите цветя, брулени от пролетния вятър и внезапните гледки към хоризонта. Не е чудно, че наричат Балчик Белия град, а една местност между Балчик и Каварна, освен турското си име и Кантлъка, е наречена още Свети Георги и Бялата лагуна. Със сигурност това е заради белите варовикови скали, които се спускат към морето. Често те са обгърнати от гъста зеленина и така картината става още по-живописна. Отиваме в едно курортно селище, построено с мисъл за спокойствието на гостите и единение с природата. Стилът му носи полъх от далечна Скандинавия с практичността на архитектурните решения, с визуалния простор към морето и внимателния подбор на цветовете с акцент върху светлите тонове. Това не е случайно, тъй като първите дизайнери са били скандинавци и тук идват много туристи от тези дестинации. С годините комплексът се разширява. 2019 година построихме тази нова сграда, в която се намираме в момента, с нови басейни, с два красиви големи инфинити басейна. Новата сграда е базирана от също така от по-скандинавски стил, но са използвани италиански проектанти, както така и дизайн абсолютно е създаден от нашите италиански дизайнери. Курортните сгради заемат около 60 декара, но общата площ е значително по-голяма – 280 декара. Така туристите никога не се чувстват притеснени сред множеството други гости. Дори когато сме в пълен капацитет, както сме в момента с 1100 души, те се разпръскват с басейните горе, долу, на плащ, така нататък и не се усеща, как да ви кажа, не се усеща тая пълнота общо взето и хората си имат пространство. Точно това усещане за простор и достатъчно пространство за всеки, заедно с гостоприемството на домакините, кара много туристи да се връщат отново и отново. Предимно в комплекса ни, както споменах по-рано, имаме скандинавски туристи, около 350-400 човека, също така имаме много румънски гости, българи, немци, чехи, поляци и много други. Това, което, с което ние се гордеем най-вече е, че всяка година има хора, например от Румъния, както и много българи, които идват по 2-3 пъти на сезон. Тоест, ние ги наричаме репитери, хора, които са доволни толкова много, че се връщат постоянно при нас. Това е нашата основна цел и мога да кажа, че сме я постигнали. Един такъв специален човек е румънският лекар, който идва поне два пъти годишно. I'm start
За втора година идвам тук, вече с семейството си, което също се наслаждава на престоя ни в България. Миналата година останахме 2 месеца и тази година ще е така. Всичко тук е много чисто и подредено, да не говорим, че цената е много конкурентна в сравнение с други места, които също посещаваме. Причината да се ориентираме към това място беше короната. Нямаше как да пътуваме със самолет и сме много доволни, че успяхме да открием този курорт. Така сме свикнали вече, че се чувстваме като у дома си, буквално като едно семейство сме с любезния и отзивчив персонал. Това са хора професионалисти, които знаят как да посрещат туристи. Мястото е превъзходно за семейства с деца. Затова аз винаги го препоръчвам на моите приятели в Румъния, които също като мен започнаха да идват тук. Може ли храненето по схемата All Inclusive да бъде добро? Всъщност, не само храненето. В идеята на създателя на тази система, Жерар Блиц, през 50-те години, влиза всичко в цената, като например анимация за децата и спорт. По-късно All Inclusive-ът е прегърнат от курортните селища в Турция и Египет, а у нас през 80-те това беше известно като пълен пансион. Решението е чудесно, когато предпочитате да прекарвате почивката си във ваканционното селище и да си спестите каквито и да са организационни занимания. Ако всичко е обмислено от домакините, а менюто е разнообразно и качествено, ви остава време да акцентирате върху приятните преживявания. Строги правила за системата All Inclusive няма. Всеки курорт, ваканционно селище или отделен хотел внимателно преценява услугите, които предлага на своите гости. Концепцията ни е на база All Inclusive. Тук ние наблягаме на качество. Много хора, нали, са критични към All Inclusive, но при нас това, което ние се опитваме да направим, е да заложим една идея по висока класа за храната и така нататък, за да са щастливи туристите. Като, например, давам ви пример, всяка вечер ние имаме тематични вечери. Всяка вечер е американска, един ден българска, китайска, мексиканска и така нататък. Помислено е да има и диетични специалитети в менюто, както и вегетариански и веган ястия. Разнообразие и приятни кулинарни изненади. Вероятно, това е формулата, която прави All Inclusive-ът харесван от туристите. И най-вече, когато не се правят компромиси с качеството на продуктите и начина им на приготвяне. Казват ни, че в курортния комплекс има 15 басейна. Не тръгваме да ги броим, разбира се, и с просто око се вижда, че водните пространства са много и добре поддържани. Има даже VIP стаи и вили, които разполагат със собствен басейн. Също така имаме 2 малки мини аквапарка, които са за малките ни гости, както и за големи такива, парзалки на големи, малки парзалки. 2 басейна имаме също така, които са с полуолимпийски размери за хора, които желаят, нали, да плуват, да спортуват, така нататък. Имаме футболни игрищи, тенис корт игрищи, мултиспорт игрищи също така, фитнес център, зала за аеробика и много други. 2 мини-клуба имаме за децата, детски центрове, където гости могат да се оставят децата при нашите аниматори. Като цяло, нашия комплекс е базиран на семейства с деца. Предпочитат този комплекс, понеже той е затворен, по-изолиран е от външната среда и така нататък. Хората се чувстват сигурни за децата им, дори много често децата им се ходят напред-назад сами, тъй като навсякъде е спокойно.
Децата най-често ще ги намерите при аниматорите край басейна. Още първия ден те се запознават с двама приказни герои – жираф и мече. Ние видяхме само жирафчето и колко много му се радваха на игрите, танците и състезанията, които показваше. Впрочем, за да бъдат включени в аниматорския екип, младежите трябва да говорят поне три езика, да бъдат комуникативни, позитивни и да увличат туристите след себе си. В туристическия комплекс има 4 км алеи, по които гостите могат да изразходват излишната си енергия или просто да се разходят. За по-ленивите или за тези, които изпитват проблеми с придвижването, има удобни електрокари, които да ги отведат от точка А до точка Б. Всичко това се случва в рамките на ваканционното селище. Както се казва в един положителен коментар за него, това място ще ви хареса, ако харесвате подобен тип почивки в нищото. Без търговски улици, без шумотевица и магазини, без барове и дискотеки. Само вие, семейството и блаженството сред природата. Това е комплекс от затворен тип, което спрямо актуалните тенденции се оценява изключително високо от нашите гости, защото освен хубавото време и чистата морска вода, ние предлагаме изключително висока сигурност за нашите гости, изцяло лишена от автомобилен трафик. Тук децата могат съвсем спокойно да се разхождат, без да се притесняват техните родители и по този начин да почиват активно в рамките на своята ваканция. Ние се спускаме към брега, където са ни обещали кулинарни изненади. В ресторанта Алакарт работят професионални готвачи с богат опит. Менюто тук, както подхожда на заведение край брега на морето, е основно с риба и морски дарове. Ще проследим част от процеса на подготовката. И макар всичко да се случва пред очите ни, май няма как да научим в детайли самите рецепти. Първо започваме от калкана. Тук вече имаме готов почистен калкан, който сме си почистили предварително. Умазняваме скарата, за да не залепне. Слагаме му масло, поливаме го. Защо се слага масло? За да не залепне на скарата, за да трябва да се умазни, да. Така. Завираме вода. Това са почистените перки от калкана, които ще сварим за бульон, за поливка на вече изпечената риба. Слагаме 2-3 листа дафинов лист, няколко зранца черен пипер и като заври ще добавим другите неща. В менюто има и шишове с филе от ципура, риба със сочно и нежно месо. Към нея майсторите са добавили пресни зеленчуци и, разбира се, парченца лимон. Това са ястията ни вече в готов вид. Това е рибния кебаб. Това е калкана. Това е шиша от филе ципура. Мога да ви пожелая приятен апетит!
Това мило семейство идва от Норвегия, а мъжът е шотландец по произход. Но по-интересното за нас е, че е готвач по професия, т.е. може да оцени по достоинство работата на българските си колеги. Никога не сме идвали по-рано в България. След като вълната от коронавируса отмина, решихме, че можем да направим едно хубаво пътуване в чужбина, да опитаме нещо ново. Дойдохме тук за 2 седмици. Много ни хареса, особено температурите, много е топло. В Норвегия в момента е не повече от 20 градуса. Готвач съм близо 30 години. Това също беше една причина да дойдем в България, да опитаме кухнята, да изпробваме нови вкусове. Ястията ни харесват. Опитали сме вече почти всичко в менюто. Смиди, бургери и смесо. Децата предпочитат основно пържени картофки, паста, хляб и други неща. Но аз съм малко по-авантюристичен и опитвам местните специалитети. Харесва ми свинското, пилешкото и говеждото на шишчета. Предлагат ги в затоплени съдове, така се запазва вкусът на храната и тя се доближава по качество до домашната храна. Гостите във ваканционното селище обикновено прекарват почивката си на плажа или край някой от басейните. Времето сякаш забавя своя ход и напомня за прочутия италиански израз «Dolce far niente» – блажено безделие. Да не бързате за никъде, да се наслаждавате на момента, да се вглеждате в синевата на морето или да изпиете бавно един коктейл на бара. Често това много помага човек да се отърси от стреса и да хармонизира жизнената си енергия. Но наоколо все пак има други приятни места, които заслужават да бъдат посетени, за да допълнят приказката за летния отпуск на Северното Черноморие. Понякога сме се замисляли дали въобще си заслужава да излеземе от територията на курорта, защото тук всичко ни се предоставя по много. Както се казва, накрая остава един незабравим спомен, но сме рискували и си заслужава риска да отидете до близката местност, известна с лечебната кал. Тузлата се нарича тази местност. И който е недоволен от живота и от болешките, които е натрупал през този живот, може да отиде там, да се намаже и да се почувства по-лек. И духовно, и тегловно. Има още интересни места на една ръка разстояние. Каварна и нейните бели варовикови скали ще ви очарова с гледката към нос Чиракмана. Казват, че Чиракман означава светилник, а някога там вероятно е имало фар, който е служил като ориентир за корабите в морето. В самия град можете да посетите музея Добруджа и морето, който представя хилядолетната история на крайбрежното корабоплаване в региона. Ще видите много дървени и метални котви, амфори, каменни надписи, златни монети и слитъци, открити при археологическите разкопки и по време на морските експедиции. Всичко това доказва търговските връзки на селищата от Черноморското крайбрежие и тяхната значимост в античния свят. Ако решите да разнообразите почивката си с разходка в близкия град Балчик, непременно разгледайте двореца, построен за лятна резиденция на румънската кралица Мария през 30-те години на 20 век. Разходете се и в приказната ботаническа градина, която ще ви очарова с огромното си разнообразие от растителни видове, цветове и форми. А ние
ние ще се спуснем отново към закътания сред горите и белите околни хълмове плаж, любимо място за туристите във ваканционното селище. Едно от големите му достоинства е чистият, почти бял, ситен и мек пясък. Морското дъно е полегато, няма подводни течения, водовъртежи или дънни ями. Сигурно ще ви направи впечатление флагът, който се ветрее на видно място на брега. Наградата Синфлаг е най-утвърденият екоетикет и стандарт в туризма, който се дава година за година след обстойна проверка. За да го заслужат, концесионерите на плажовете трябва да изпълняват редица критерии, свързани с качеството на морската вода, чистотата на плажната ивица, удобствата за посетителите и екологичната информация. Плажът трябва да бъде безопасен, да има достатъчно спасители и средства за първа помощ. С Синфлаг са удостоени над 4000 плажа и яхтени пристанища по света, а у нас присъства от 1993 година. На този бряг синият флаг като знак за чистота, достъпност и сигурност се вее всяко лято от 2017 година насам. Свикнали сме да мислим, че туристите споделят впечатления за хубавите места за почивка помежду си, че се информират от специализираните платформи, с много мнение от гостите и че разказаното от блогъри и приятели е най-достоверно. Оказва се, че има и други работещи варианти. За този курорт научих от един рекламен спот по БНТ на времето. Заинтригуваме и като изненада го бях приготвил за моето семейство, после заинтригува и тях. И така вече трета поредна година идваме тук. Мога да кажа само една дума – комфорт. От пристигането до пикирането на плажа, където и да се намирате в района на този курорт, винаги ще чувствате комфорт. Ресторанта е на ниво, стаите са на ниво, храната е на супер ниво, плажа също, атракциите, анимациите. Направо тази територия наоколо е за семейства. Разказахме ви една малка приказка от северното българско Черноморие. Тя няма дълга история, но пленява с внимателното отношение към природата и с таланта на домакините да създават приятна среда за своите гости. Не се иска много, но всичко е важно. Удобствата, чистотата, вкусната храна, малките всекидневни изненади, гостоприемството и спокойствието. Така, към визитката на Туристическа България се добавя още едно място за чудесна почивка и преживявания, които карат гостите да се връщат отново и отново.